Какви са разликите между факторинг и овердрафт? Да приемем, че тези два продукта са като ваши близки. Факторинга е като ваш родител. Той ви дава пари, когато ви трябват и казва: аз ще се погрижа за всичко, ти се фокусирай върху твоя бизнес. Факторингът осигурява не само необходимите средства, но и събира вземанията ви от клиентите, така че да не се тревожите за тези детайли. Тази подкрепа ви дава спокойствие и стабилност, което е важно за вашия бизнес. Овърдрафта, от друга страна, е като ваш приятел, който още преди да ви дава парите, пита кога ще ги върне. Овърдрафт е удобен за краткосрочни нужди, но изисква да сте дисциплинирани в управлението на финансите си, защото трябва да върнете сумата бързо, за да избегнете допълнителни разходи. Вярно ли е, че голяма част от компаниите в България са ориентирани към традиционните източници на финансиране, без да търсят по-изгодни алтернативи за това? Да, повечето бизнеси у нас познават овърдрафта добре и традиционните източници на финансиране. Факторингът обаче носи допълнителни предимства. Като доста по-комплексна услуга, факторингът предлага не само оборотно финансиране, което е необходимо, за да се поддържа бизнеса в движение. Той дава и кредитна оценка на компаниите, с които работите. Отделно не увеличава вашата кредитна задлъжнялост. Друга съществена разлика, която заслужава внимание, е, че факторингът защитава бизнеса, като управлява и изисква плащане от вашите клиенти. А това предпазва бизнеса от неизпълнение на финансови задължения от партньори. Когато отговорността по събиране на вземания не е на бизнеса, това ще му даде допълнително спокойствие и възможност за пълноценен фокус върху целите за развитие.